Здравейте! Днес ще прекарате един ден в Филип Морис, България. Няма да съжалявате. Заповядайте! Тук дните започват приятно. Работя в компанията вече от 17 години и съм удовлетворен, защото имам свободата да изразявам и осъществявам идеите си. Грижен е за нашите хора, затова създаваме благоприятна среда, в която да разгърнат потенциала си. Инвестираме в тях, защото те са движещата сила зад нашия успех. Стремим се към бъдеще без дим, осланяме се на науката и иновациите, грижа ни е за служителите, следваме ценностите на организацията ни. Грижа ни е. Заедно сме по-добри. И променяме правилата на играта. Това, което ни отличава, е постоянството и желанието да се развиваме всекидневно и да бъдем най-добрата версия на себе си. Тук ние усещаме уважение, приемственост и подкрепа. Започнах като стажант, вече съм на постоянна позиция в компанията. Останах, защото от самото начало чувствам, че тук съм на правилното място. Място, където идеите ми срещат разбиране и мога да допринеса, като създавам реална стойност. Ние изграждаме бъдеще без тютюнев дим. Това е необикновена визия, а да правим необикновени неща е в нашето ДНК. Не се страхуваме от предизвикателствата и култивираме мислене извън рамката. Ако и ти искаш да станеш част от компания с ясна идентичност и мисия, ела при нас.